Вълчане, ти ме лъжеш. А ти, комичке, каква е тази книга? О, готоварска куме. Бях на гости да ми я подариха. Браво. Държавен куклен театър Георги Митев Жоро получи отлична оценка за 2023 година от Министерството на културата. Екипът на театъра спечели 120 точки от максималния брой от 150 точки. Щастлива съм, че оценката е отлична. То не е за първи път, но тъй като много беше трудна годината, имахме и фестивал 23-та година, освен това трябваше няколко нови постановки да излязат. Но оценката, трябва да ви кажа, че не е, тя е комплексна. Тя не включва само показатели, представленческа дейност, брой зрители, приходи от представления, но изцяло управление на институцията с състав, с който се работи, технически персонал, творчески екип, администрация. Освен това, репертуарната програма, тя е особено заета. Отделя се особено внимание, защото там се включват български заглавия, чуждестранни заглавия и разбира се, работа с местните власти, съвместна работа с други културни институции, работа с медиите, което е особено важно. Да, и аз се радвам, че много често при нас има и мога да кажа, че немалко са материалите, които излизат за нашия театър, както и видеоматериалите. Какво друго освен? Да, фестивал, разбира се, както литературния конкурс, така и фестивал за спектакъл. И това не са малко нещата. Пиар кампании, но при нас пиар кампаниите са обикновено около фестивала, пред фестивал, след фестивал, така че не е малко дейността, работата ни, но се радвам, че успяхме. Просто така, слава Богу, независимо от всички трудности. Ще ти се завие свят! Ама дядо, наистина какъв свят ни се зави само! Беше едно такова яко, голям свят ми се зави. Ай, утре вечер пак. Утре вечер пак, дядо! Оценката се формира според броя представления и зрители, приходи от билети, реализация на премиери, образователни проекти и фестивали, получените номинации и награди и други критерии. Тази комплексна оценка, тя включва и състояние на материално-техническата база. И управление и стопанисване, и в същото време какво е състоянието. И там при нас, вече не знам за кой ли път е отбелязано, че повече от 60 години, сградата не е ремонтирана, няма основен ремонт. Освен това, повече от 20 години ние пренасяме само във времето проектите за фоайе на театъра и за билетна каса. Ние сме единственият театър в страната, куклен театър, детски театър, в който се влиза направо от улицата в театралния салон и който няма билетна каса.